хора да беше канат, може да добра. И сега тук съм навън, пред моята къща, пред десетката ми. Вижте какво време. Ето такова. Има всякакви грамотевици. Тук. Ето грамотевица! Грамотевица! И ето и минки кучетата. И това е цялото. И това е цялото, което виждате вие. Това е буря. Просто красиво. Буря. Около вас да има някаква буря. Не. Това не е редно. Това не е редно. Да има буря. Ето го небето, което е черно и това е най-вратително. Уау! Уау! Това е грамотевица, бе! Хора, не излизайте навън. Така че ако има всякакви на грамотевици, не излизайте навън. Ако ви харесва видеото, абонирайте се за канала и от мен. Чао, защото има грамотевици.